Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с обратими съдби. Сега ще ви поканим господин Борис, който ще ни разкаже неговата история. Заповядайте. Здравейте, скъпи приятели! Моята история е кратка и съмнявам се, че жена ми изневерява. И затова се обърнах към обратими съдби, да видим какво може да направим, с флорца да я разкрием. Това, нали сега? Сега ще ви разкажа моята история накратко, като заснемем клип. Здравей! Ох, че съм изморен. Ох, че съм изморен от работа. Чакай, едно хубаво винце. Ей, какво хубаво винце, ще да кажа? Пак ли пиеш, бе? Ще пия какво си искал, бе. Разкарай се от такова, моето момиче. Ти не си ми... Аз за това те изоставям, ти пиеш много. Какво си ме изоставя, ма? Флорцо, ти ми изневеряваш. Ти ми изневеряваш. Сега ще го докажем, виж камерата там. Снимана. Моля, че не се смей. Аре, ела сега да ме завидиш при любовника си. Ела да ме завидиш при любовника си. Чакай ти, бе. Сега ще отидем долу при любовника. Чакай, че... Съдбите, какво правите ви, бе? Кой да ми пише ме да избява там, бе, а? Любовника ти, а? Любовника ли ти? Идвай тук веднага, ще те прибия. Ще прибия да вкъщи, ще те прибия. Идвай веднага, ти се смей, Флорцо, така. Ще ми изневеряваш ти, а? На мене ли ще ми изневеряваш? На мене ли ще ми изневеряваш? На мене ли ще ми изневеряваш? На мене ли? А? На мене ли? На мене ли? На мене ли, а? Не изневерявайте никога на мъжа си! Вижте какво става тук! На мене ли, а? Ела така, водещия! Какво ми плачеш, ма, Флорцо? Айде заминаваш при любовника си, махай се от къщи! Ядоса съм много. Много се ядосах. Не бе. Сега водещия тук трябва да се покаже и той. Мале, какво става тук, бе? Някакъв си мъж. Някакъв си мъж, човек приби жена си, човек, ти представяш ли си? Тихо сега. Ела, по-нови се стъпим. Да, не, аз съм пия. Професора, какво прави професора? Ай, не го знам какво прави професора. Пътко, ма! Пътко! Ела, тук да отидем в студиото. Там да се разправим. Ела, че в студиото. Моля те, не снимай София и вари да снимаш нещо друго. Скърмени сега нашата горичка. Прекрасната ни горичка. Тук се събираме. Сега ще снимаме една много голяма, красива ситуация. Ние жената се сдобрихме, ето. Ти беше, какво да ви кажем? Това просто... Разбрах, че тя ми изневерява, защото аз не правя секс с нея, с кончийката. Ама, какво да се прави? София, закри, защото че аз не мога, че съм леко пинал. Аз се целуним, бе. Не, тук пред камерата имаш. Чао!